издържиш 9 часа и къде и София? 9 часа? И бе, Иване, какви ги дрънкаш, бе? Пътя до София по магистралата е 4 часа, бе. Ние няма да минаваме по магистралата. И аз пари за винетки за тия разбити пътища няма да дам. Ще минем по един пряк път. И как така пряк път пък 9 часа? Минайте, Спаски. Също както майка ти ни идва за малко на гости и остава цяла седмица. Иване, дай да вземем някой. Какъв някой искаш да ти взимам? Бе, дай да качим някой стопаджи, да ни е по-весело, бе. Ето, виж, ей там едно момченце, дай ще го качим него. Спаски, няма да качвам никакви стопаджи. Става, такива болести в тази кола не. Иване, моля ти се, нека да го вземем. Кой знае колко му е студено на момченцето? Какъв студ да голи тебе, ма? Вънка е 50 градуса, ма. Май тебе та тресе нещо. Ох, тогава ще отворя прозореца. Отваряй, който искаш, ма. Ако искаш да фърли през него. Иван, сега влезе, Иване! Слези, гости, ма! Спаски, май няма вече. Я дигни.